Здравейте! Днес ще направим пица, лесна, бърза и по-детски. Какво бихте сложили на пицата? Някои малки неща. Примерно. Месо. О, месце! Кашкавал, яйца, царевица, гъби, кисели краставички, лук. Домати, маслини. Айде, взимате сега по една питка. Това са арабски питки за дюнер. Първа стъпка, да, слагаме доматеното пюре. Да. Размазваме го на цялата питка. Вземите си лъжичка и използваме да сложи на твоята питка. Любимата храна. Пица. Да, последен ден първо готвим. Ей, биви. Последен ден първо готвим. Чукай. Ето обувканчето. Размажи хубаво на цялата питка. Готвите ли? Пицата по принцип е от Турция. Или от Гърция. Не знам. Вече не съм сигурна. Защото е имало... Те са правили някакви питки. И хората са започнали да ги комбинират с... домати, с шунка, с някакви работи. И то се е получило пица. Италия го е преработила. Направили са по-добра версия. Сега можеш да си избереш от другите неща. Може да сложиш. Какво слагаш? Гъби слагам. Дали, обичаме гъби. Всички обичаме всичко. Дали всичко, да? Сега и ти можеш да слагаш. И не искаш гъби, така че... Кашкавал, че ли искаш? Да. Не, сложи го накрая. Той е накрая. Той е за накрая. Не. Тя може би ще сложи само кашкавал? Няма да е. Няма да е маргарита. Как се прави пица маргарита? Само кашкавал и доматен сос. Това ли е пица маргарита? Ми да. И домат отгоре. Малко. И може да сложи царевица. Биби, искаш ли кисели краставички? Не. Не обичам. Не иска. Честно казано. Каква друго ще си сложиш на пицата? Чудесно. Айде, стига. Чудесно. Кашкава се слага преди яйцата, така. Mm-hmm. Това е твоята рецепта. Не е маргарита, пица Карина. Пица, всичко. Трябва да питам ние как е всичко. Пица деля всичко. Тути. Яйце. Ето. Ама сега? Сега трябва да го щупите в чинийката, на ръбчето на чинийката. Чупваш го и го отваряш. С пръчето. Стига толкова. А, ето. Нещо не ми се щупи. Ето, виж на как се щупи. Неща отвътре. Оде? Ай, взимай още едно. Бръкни с пръчетата и отвори яйчицето. Какво са това? А, така, подпадачи яйчица, които въобще щупих. Полезни. И са много полезни, така ли? Не знам. И, Биби. Аз съм готова с моята. Ето, заповядай още едно яйчице. Готова ли е за печене? Мхм. Първината, пърли и другата. Сади. Без чинията. Без чинията. Само питка. Бъркай с пръщетата в дупката, където се е счупило яйчицето. Над чинията. Служи я така, че диагонала може да се събере на дали пицата. Не
Биби, ще слагаш ли още нещо на твоята пица? Още нещо ще сложиш ли на твоята пица? Да. Какво? Малко гъбки. Айде, сложи си гъбки. Те, че не иска. Това е вкусно това. Малко кашкавалче. Изядахте продукти. Обичаш ли? Ето сега вижте ги отборна ехата. Тук трябва да сложиш това пица. Може ми се... Да, я си. Как ще ги помогна? Чакай. Спази. Опа! И отива в... Фухната! На колко градуса пече? Никаква идея. На 180, 200... На колко? 180, залагам на 180. Ти на колко залагаш? На 180. Добре, всичко е полуготово, така че не ни трябва силно. Това е най-вкусната пица, която сме правили. Напълно самички. Моята пица има всичко, което беше на масата. Защото аз ям всичко. И е много вкусна, защото всичко ми харесва. Мили деца, направете си и вие такива вкусни пици. Хм!